Are you ready? Are you ready? Усилете си звукът на Макс. И здравейте на всички от YouTube. Аз съм Егор. И това е първи епизод на някакъв там Survival. Да, много ми лаги. Направо неописуемо. Ама ще видя после дали е станал клипът. Ако не, е жалко. Не ще стане, ще му съдим 20 FPS. Да, и дано да са ви харесали поредицата Steve Survival с Jordan Bridge. И това е. Абонирайте се, разни такива са рекламки да правя. И това е общо взето. Сега стига говорене, малко да оцелявам тук, без да говоря прекалено. На какво съм? Аз винаги се остана написал кол екстра, прасета екстра и тук може да живее още кол. Още едно прасе, 2, 3, 4. Добре, сега с тия съм ги броил. И на шорт да се пробвам. На шорта пацки. Погано. Така това цялото ще го преработя. И това може би ще е моя първи клип. Да. Сега да отиваме много за омага как с 4. Тук са 2, 3 и разни там други. Малко камък. И малко колово. Не че е малко, но нали. Така. И не ми лагва толкова, колкото предполагах. Нет фейл. И може да се направя първата къща. Ето тук, да, това е много готино място. Всъщност, като се замисля. Трябва само малко дърв да събера. Още едно камък. За една лопатка. Как прозвуча. И са пратка. Така. Лопата, меч. Съм готов. И това е. Значи ти умираш. И вие ще умрете всичките. Ултра кил. Почна пак да цепи. Да, и Майнкрафт е много бъдната игра. В смисъл, нали, като за снимане. Ако не ви е по-силен компа, няма да е толкова бъгаво. Всъщност то пак ще е бъгаво, защото винаги дропва FPS. Не знам защо. Но огладнявам. Само това знам. Окей, сега малко дърт. Ще направя тук на платформа от дърт и аз това да помислих за Iron. Тогава и така. Тук ще спавнат гъдняри, ама на мене не ми пука изобщо. Започвам да изкопавам всичко, което видя.
Ще го запазя да е така по-готино, нали? Да не е някаква стена от дърт. Сериозно бе. Къде падна? Айде. Така. Да, и преди няколко дена, нали, от няколко дена, от когато съм качил този клип, ама иначе преди няколко дена си отиде една българска YouTube легенда, Venom 961. Да, и някой сега ще хейтне клипчето, да мразят Venom, защото са идиоти. Venom пичава. Само това мога ви кажа. Не само това, да, ама, нали... Така, 69. Още 1, 2, 3, 4. Айде, готово и ми заби. За малко. Тук ще сложа стълби, мисля. Една платформичка да направя. Тук да мога се разхождам спокойно. Ще го взема ли и няма го взема? И така. Да, и сега съм вече на слушалко в микрофон и другите клипчета на... това на... как бе? На Джордан. Чувам по-различно сигурно. Сега пак слабо. Но поне ми е до устата. Ако този клип се чува много слабо, направо го трия. За жалост, ще трябва да изтрия, ако се чува много слабо. Но това няма да се случи. Не така мисля. Ай! Окей. Мисля така да си направя интрото, как падам. Ето този начин да е, как падам. Останава. Сменила съм си това. Значи това на 5 ли ми е 5? 5, да. Окей, аз на 5 и слагам точките. И малко сега тук да... да попая. На сутринта ще ми излизат някакви зомбита, дето не ме обичат. Я сега да погледна дали ще имам достатъчно дърво. Не, нямам. Значи спална е тук, значи съм близко до спална. И това ще го запълня, защото не ме кефи. И така. Този епизод не знам колко дълъг да бъде. Но все пак е първи, искам да ми е малко по-дългичък от колкото някакъв обикновен епизод и нали така. Значи после ще си я направя по-хубаво, че даже и цялата планина ще изкопа и ще ми стане някакво много яко. Ще ми се получи. Трябва да скачам. Окей, така, тук стълби, тук две врати ще ми бъдат. Така. Така, тук са вратите и от тук почва навътре. Много съм добър. По-да ми майше от дърво.
ама бяло. Така че садим урбенче тук. И правя така. И съм готов. Опа. Така. И това дърво да го взема така. Още е това. И стига толкова такъв вид. И така. Сега няма спринт. За жалост. Омга. Лаг. И това е, нали? Общо за това ми оцеляването, само събирам дърво и се бия с мищото. Крави! Крави! Така. О, нагъве. И лагва! И лагва! Как може да лагва? Ай, спри бе. Малко FPS. Не сега ще се оправи. Оправи се малко. Добре. И крави има. И трябва да се прибирам в къщата ми. Дето още не е готово. Както нямам спринт, аз за къде съм тръгнал. Сега имам спринт. Пак имам 15 FPS. На мене не ми лагва толкова, но в клипа лагва. Значи бях една тук. Заби! Абе. Ти се навие. Ох, и това не мога да скоча. Айде бе! Окей, тук вече тотално забива. Аре бе, яйта, ма не мога да си смена. Добре, и сега след малко свършвам, защото е много гадно така. Столак. Само къщата, ако мога да се прибера. Ще се пусна на писво за малко, защото съм много уязвим. Да, и скелет зад мене. Точно се чу как идва. О, бе! Нали се пуснах на писво, бе. Така са. За сега само да ми точи тук. И само да ми се оправи лага. Айде бе. Да правя всичко ми е на off. 32 си дефалт. Не дефалт. Е така фаст. Силността. И тук като си сменям нищо не правя. Не май правя. Не знам. И ако не се размазал епизода и сега ме виждате хубаво, това е от мене. Мазавен. Не съм би трябвало да видите. Това е от мене. И други епизод ще се видим и това. Чао!